Здравейте, Рост тук и както предполагам, че сте разбрали вече от миналия ми клип, последния ми клип, под влиянието на един много силен адреналин, аз дадох едно обещание при 1-2, когато беше Бари Мехес и Ювентус мача, те, които гледат футбол, знаят за какво става дума. Един приятел ми вика, кажи ми ти нещо на тези твоите, и аз казах, окей, ще снимам пак на български, ако дяволите победим в мача. И общо взето така стана. Съдба. Така. Ами, какво да кажа? Смисъл, не съм ги измислил още нещата, често казвам, толкова добре. Но, като цяло, да, ще поснимам още. Все пак не е чак толкова лесно да поставиш нещо, което си го правил толкова много време. Както и със сеска клана ти ви стана, да, нали? Носталгията си е носталгия. И преди това, по принцип, за онзи клип, който, да кажа, за онзи клип, който беше Deep Web, така както го нарекоха някой от вас, много хора казаха, че съм го изкопирал от Venom. Смисъл, аз не го разбрах, не съм го копирал, тъй като аз нямах идея, че той е правил такъв клип. Просто е чисто съвпадение, аз понеже доста се ровя за такива работи, Deep Web простоти. И така, така че чисто съвпадение беше направен клипа от клипове на мои любими групи, като например с клип Not Vader, Six Feet Under, Cradle of Filth и Korn, мисля, че също бяха там. И да, цифричките също образуваха думите, аз съм господаря на тази игра. И игра, смисъл, нямаше се предвид буквално игра, както някои си мислеха. Ставаше дума за канала, в крайна сметка. И това, което означаваше, е, че ще правя точно това, което поискам в канала, защото в крайна сметка за това са на каналите, нали? Така, да си правим това, което искаме. Днес мога да спра да снимам, си изтрия всички клипове, утре пак мога да направя един клип и така нататък. В такъв смисъл беше този клип, между другото. Така че, да. По принцип, няма да слагам сега фейскам на клиповете си, но ще снимам, но като цяло, да, имам желание, в смисъл, то как да ви го кажа, то носталгията си, носталгията, наистина не е толкова лесно, колкото си мислих, че ще бъде, естествено, така че, да, мисля, че това е, какво още да говоря, всъщност имам два клипа, които ги оставих незнайно защо с Joint Me, когато играхме League of Legends. Ще ги видите тях, по принцип, и двата клипа на League of Legends, тъй като са брутални, естествено, все пак аз играя. И така, малко съм болен, не съм много в настроение да снимам по принцип клипове сега, но ще се преборя с това и ще ми дойде настроението. Да. Ами добре, надявам се някои от вас да са радостни и тези, които не им харесват това, което правя, може да ми гледат канала, в крайна сметка, нали? За аз като не харесвам нещо, не го гледам просто. А пък ако някой ме гледа, въпреки че не ме харесва, предполагам, че ме харесва всъщност. Всъщност той ми харесва, защото в крайна сметка, е сега, аз гледам гамена, казвам, че не ми харесва, но явно нещо ми харесва в него, че е такъв идиот, например. И така нататък. Ами хубаво. Добре, ами до следващия път, не знам кога ще е, може и по-късно вечерта, зависи кога обработи клипа и така нататък. Благодаря за подкрепата от всички вас.